Много го хвалят, колега. Кое бе колега? Не. Колега. Кой колега? Петко, на Петко. Кой Петко? А, Петко. Не, колега на... Петко ми е колега, Петко. Да. Не, колега на Петко. А, представлението, колега. А, ще ти гледали? Не. Много е хубаво. Много. Не, наистина, много е хубаво. Гледайте колега. Гледайте колега. Колега е най-якото. Еми, ще го гледам. Гледай го.